Следующая игра просто новая. Без кашляли. Добра. Знаешь что? От лаптопа ще играя, от телефона ще говорим, от таблета ще гледам Wi-Fi, искаш? Окей. Okay. Аз сега съм на Wi-Fi и гледам, че има 0 гледания. Да вземем тази домилане вече. И ми изчакай се. Не. Янчо? Да. А, ще взема ли тази доставка? Еми, не знам, аз тебе чакам, както ти кажеш, обаче не можеш ли да се озони доставка, защото тая домила ми е 21 тона, аз ще се влача много леко. Не, няма. Еми, добре, взем тая за мила. Добре, чакай. Ти ще влезеш ли от таблета обаче? Давай, сега чакай сам. Аз между тук отстрелих да си пусна от чата. Има един вилар между другото, който не знам кой е. Алло, Карско, тук ли си? Давай. Чекай сега, какво правиш?
Ма чакайте, тука ли си? Давай. Я напишу нещо в чата. Може да напишеш нещо в чата. Ето. А, хай. Да, ето сами изписа. Е, имаме един вилър на два вилъра на стрима, бе. Ако искаш мъжуто, поръча стрима на Теза, на някакъв твой приятел Теза. Вземе ли доставката? Давай, изчекай сам. Казвай кога да взема доставката, в смисъл да я задам в навигатора си. Да, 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 да. Изпуснах лаха, но изпуснах. Ах, и че ли твориш от тук, бе? Да, бе. Взимам я. Чувствам се като някакъв бедняк, не знам защо с това е веко. Въпък, че и векото е за 300 хиляди почти. Я не остригвам, да знаеш. Окей, аз сега го товаря. Те 21 тона и ще видим и векото как ги карам. Лучше, то бързичко тръгва между другото. Ма да видим по пътя как ще се справя. Не знам защо сензитивитето на вулана ми е такова. Каквото е такова. Но так ще ли това е веко като не умръзне, да го карам, ще го дам на някой добър работник. Но това е веко по принцип си е добро. Брат, това няма да спирам да го чакам на този светофар. Защото той опус не иска няма тръг. Ай, само зелените светофари ме хваща на друг. Аз за сега стои веко, не ме фана от светофар зелен. За сега червен. Не, всичко е зелен. А, Яни на преси влана в друг цвят. Окей. Али, че се обърнали? Да. Легендата за Бигфут. Оф, все пак трябва да товаря, нали? Да. Добре, явно трябва да взем завоите малко по-внимателно. Защото първата доставка на това е веко. Какво за нея? Първата ми доставка. Ай, за мен е първата. Така, опит втори. Те между то с тези 20 тона много бързичко се ускорява. Всяк с колко караш. Майко, ти веко от 9-та дал на 11-та. И
от 11 на 9. Беги, кола. Хоть пак с областного браться. А спина рушного направо. Ты опять второй на то завой. Минах. А сейчас ну как бы почти глянь в айфон и почти что в тест магистрали брат. Не, сейчас наскучился. Аз и ти през 2 секунди ти следил горе колко вюара има, защото ако се появи трети вюара, съм щастлив. Защото в YouTube вюарите, ако не си известен, няма да дойдат скоро. Защото якото на тая програма, която използвам за записване, че мога да снимам хем видео, хем да пусна лайв в Facebook, в Twitch или в YouTube. Мога и да направя нещо като тая другата опция, не помня какво беше, но може да направя още едно нещо, забравя какво обаче. It's brain mom. Аз кефя на твой веко. Не знам, кефя ма като камионка. Татка се чува някой извън и стане богат играят на татка. Братяне. Да. Днеска в чуеш си си викахме отием веко бягай далеко по всяко време. Кара ми векота. То наистина е така честно казвам. Не, в смисъл и веко не е лушка, но те така го гаврят. So, като камион честно казано, той е направен за не толкова тежки товари. Смисъл за такъв камион се е добре, често казано, но не може да се мери примерно с Volvo-то. Я го видим на тъмно, той дълги между другото няма. Аз не съм му слагал никакви фарове и такива неща. Защо дълги, ама не кой знае какво. След тази доставка може да спрем на някой сервис и да направим някой дълги. Защото аз като му сложих решетки отгоре и отдолу нещо не ме си кефи за това. На тебе колко? И тук, брат, от тук сега трябва да се оправим, мисля, че качеството, защото... Мисля, само да ти кажа, че на лайфа, който гледаш, там е с няколко секунди по-назаде и затова. Да, знам. Ама аз трябва да му правя качеството, брат, защото виждам всичко размазано на това. Добре, с качеството. Аз съм го направил 1070 по принцип. Да е. И да върви на 80-90 FPS и това си е добро качество, честно казано. Трябва да си дигнеш качеството и за това. Get free, man. После да я знам, мен не ми се играе Майнкрафт. Звукяр ми вика да играе Майнкрафт, но не ми се играе Майнкрафт. Дивите камионки ма кефят повече. Леско гле, каква навигацийка си имам там, бе? Ако между другото може да пуснем някаква музичка, не знам. Като не умръзнете, може да пуснем някаква малка музичка, колкото слушам. Тук обаче на лайфа, че е с... Не знам. О, кари замириса на нещо. Замириса ми на нещо. На някакво бърсо ми зарови съм.
Защото кръш нещо, което сега забелязвам на камиона ми, да ти кажа леко е. Кое? Че в действително това е веко е 400 литра, но на скалята, която беше 600, буквално тяха беше тройно повече, когато карах с 90, а сега карам с 130 в Юртръка. Да. А, вече имам 3 вюра. И когато карах с сканята с 90, тяха беше 68 на колко, а сега сканята хаби... векото сега хаби, брат, някакво 140, смисъл карам сега 140 и хаби, мисля, 50 на 100 нещо, ком се че беше. Я бе, някой писал ли нещо в чата? Зукярчо, влезе в чата. Давай, Зукярчо. Извинявай, не видях чата, просто се карам. Ако питаш за Майнкрафта, по-късно има най-много. Оли, не. Аз малко са гостни. За Блокандерса, напиши ми в чата Блокандерс, ако искаш в Блокандерса да правя каквото иде, защото днес ми разправяш и за Блокандерса и за това. Може ли да дойда да говорим? Еми аз сега говоря тук с Крис от това по-късно, ако искаш, ще звънна, може майкъра да играе. Защото той Валерий, не го знам дали на тренировки, обаче не иска, че са такова. Вика, че ще набити, че звъни му да го питаш какво прави. И да го тролеш. Кръско, че между на тебе, колко километра ти остават? На колко километра ти остават? 940 на тебе. И на мен 940. Ти фариш с 40 км по-напред от мен. Ай, имаш по-напред. Ти си, може би, не знам, зад мене или зад... или пред мене, не. Не съм сигурен. Аз съм пред тебе. Аз направих хост сервер. Добре, окей, после може джойна да го видя. Между другото, откъде направих хост сервер? Брат Крис, това е веко много макив, че е стабилно за сега, между другото. Но все път си мога бяват ключове. Брат Крис, защо в Ютуб се набират тройно по-малко вилари, бе, брат? В Туич вече стрима на 20 минути, може би вече. Не знам, в Туич за това време аз съм събрал вече над колко вилара? Над, може би, 80 вилара вече. 80 не съм много, но за мен е сам. Севиора са с 80 вилора. Ще пробваме двамата да хостим сервера като Блокандърс, окей? Ако искаш между другото, може да чернеш примерно стрима на някой, на Валерко, на Никито, на тя. Както решиш между другото, може да шерваш стрим. Ако се съберем тук някакъв чат, поне някакви хора да има. Може да пустим някаква музичка, колкото да не скучават всички. И ако нали, просто е тихо. Глубиха мама карай. Ние сме милионери. Че си милионер? Аз съм с 210 хиляди. Еми, ти старите камиони нали ги продаваш? Не. Дай ги на работници, да, просто така. Дори да са ниски, ако нямаш друг вариант, дай им камиона, защото, опа, защото така или иначе трябва да им го дадеш, за да го карат. Яни, да. То пишете в чата, не ми пишете Яни. Защото кръско аз на паркинга, който видя скоро, ще трябва да отбия и затова.
Защото не мога му се спи. То и веко е много трудно за каране и му са доспа. Жуто мигачите на това е веко много причат на мигача на Ситроен. Не знам при тебе как. Е, как че лев на стрим. Аз между другото горе съм си сложил това. Сложил съм си едно да ми показва кои, колко човека, колко вилъра са на стрим. И за сега са двама. Чи не знам кой друг. А, три вилъра са пък. А, не съм. А, чакай, горе ми изписва, че такова левкат хората и затова. Не знам нещо по-много. Желатилна бита. Пачи, я гади губа. Ай, как се блъснахва? Жуто кръж, не знам, тебе харесва ли да караш през вечерта? Не. И мен не ме кер. Тук са трябва да завиеш ли? Не. Жуто, след тази доставка може да ходя на вечер. Те ли, че съм малко гладен, замириса на мръвка и... Не знам, при мене, по принцип, като съм се пуснал Wi-Fi е тук на второто монитор, по принцип мен ми върви гладко и си ми върви на добра графика, че пуснали сте такова графиката на Борисов? Примерно 1070 пуснали се? Не, не съм. Защото мисля, че това е максимума. Защото аз мога да сложа 4K да е, но висто няма смисъл 4K. Защото буквално само ще зоря компютъра си за нищо. Ето има един паркинг, аз ще трябва да отбия да спа. Се правим на мистер Джакпот. След 200 метра се видите наляво. А, не, оф, кръско, аз... А, не, всъщност не. Помислих, че се качвам на някой магистрала, но не тук е паркинг. 9 колко километра че остават? Мисля, ще кача, че... 730. Мене 750. Ти, къде е паркинга сега? Аха, ето го входа. Не. Аз влязох в грешната страна, ама карай. Ето къде ще се паркирам. Ти спим. Трябва да се наня. И ти е да. Нека продължаваме нашето пътешествие между другото. Криска му асистенция ми каже колко часа. Че? В играта или в реалния живот? В реалния живот. Аз в играта ще мога да видя. 7 часа. Окей, благодаря. 7 часа, да. Потом са такова... Мислях, че е 7 и половина нещо такова, но окей. Thank you. А, ти, а не, не е паранормална гледка. А, чакай, става се на път това паранормална гледка. Да. Стои веко, брат, то само ще провали паранормалната гледка. Между другото, брат, Криса ще се махне едната слушалка, защото не е такова. Само не, че чувам гадно ми е това, ухото ми е... Кажу ли? О, чека, аз имам да зареждам на брат. В момента Дискорда ми прати на нотификация, че Зукяр ми звъни.
Ако ми звъниш, да знаеш, Дискорда ми е изключен. Дискорда ми праща Gmail, че някой ми звъни. После ще звъна, защото съм така, иначе ни да съм си включил Дискорда, това нещо не го виждам. Затова. После ще учим да играм Minecraft с Валерко. Верно? Не. Ако искаш направо да седем в екотата и да учим да го пуснем. Сериозно ли във всичките личи? Коли ще му кара, че е тук през аварийната? Аварийната не служи за нещо. Та магистрала, буквално по която караме толкова скучно. Няма един двулент в път. Сега карам жут за 150. Аз от 2 веко съм много доволен. Малко ще намаля чичко и един ден поганя за войси. И завала дъжд май прави. Да. Завала дъжд. При тебе вали ли дъжд? Не. Аз тук виждам един самолет в небето. Ай, ударих се. Докато гледам чата и теста. Утре петък. Да. Утре мисля да пусна един лайф и ето. Да. Зад мене полицай ли има? Кой има? Как сега си тук ще отбия на една бензинстанция? Да заредя. А този зикера брат постоянно пише. Да бе, да, да. Но пишете ми, не ми пишете, ти не ми викайте Яни, Яни, директно си пишете въпроса просто. Ото. Затова. Защото буквално това е веко. Мънчък му е резервуара, обаче буквално зарежда супер бързо и много бавно такова. Да и палат литрите. Много бавно скъпява бензина. Добре, е тука е тиша спра. И ще чита чата. Кой каш? Евротрък, Скариско, Рак. Или Пак. Не бе, Пак. Не. И защо сме? Дейв. Яни? Да. Ари събота да еш без? Ти нали са на матч? Нали са на матч? Да, дем, аз може да не са в групата. Нали си в групата? Не, не съм. Майче, не съм много сигурен. Окей. Отре не съм да не са на матч. Зукярчо, готов си. Яни? Да. Ами колко ти имам на 600? 600. Ами не, 500. Аз тук бях справил да прочета чата. Защото... А, то се бусна в мене. Защото такова... Защото се буснах вече два пъти, докато съм мъча си прочета чата.
българско, ти гледаш ли чата по принцип? Не. Окей. Гледам лайфа. Мисля, защото ако го гледаш, да ми казваш, какво пишат в чата и за те. Никак не логи. Гадно като... А, дай да спра. Писах ти на лично виж. О, все пак трябва да се отварям близко. И сега ще видя. Брат Кръстра се изтегля от дискорда на телефона. После ще погледна съобщението, защото сега не бъде. Като завърша доставката, ще обърна внимание на всички. Чичирима. После ще има на Майнкрафт. На Майнкрафт може. Имам идея. Ще видим. Куки молава за вити. Айде, усва. Усва. Ще карам зад куките, защото... Това с някаква дача. Това трябва продължава къде е. Чат, чути ли някакво пръщение си едно? Не знам първаза ли се чува, това е лива от климатика на Крис. О, хубаво, доволен си път. Я да не съм пъс. Аз сега ти их много къде дам газ, брат. Оле! Спусна за бъл. Майка, плачи грамофон с любовът. Той има някакъв дец види. Те колко километра ще остават? 380. Не, не остават. 490. Защото аз днеска видях Никито на дъска. И аз, ние го видяхме, докато техникам занималника. Аз като излизах от таскалото, и защото още нали не бях тръгнал, и видях Никито, защото Валери го викаше за те. Отих да го видя какво прави. Брат Крис, тук на вулана ми ти може ли да някакви купчата да се сложа, защото имам тук 4 празни неща, не знам какво да им сложа. Интересно. Круиз контрола се сложа. Целият път си карам за 110. Аз карам за 120 и 130 нещо така. Кеф му за сега е векото 4 бая, за разлика от вулото, то е много по-бърз. Вулото беше 3 пъти, не, пък 3 пъти не, беше по-мощно със сигурност от това е веко и дигаше 60 на магистрала. Аз бях купил най-голямото вулово, логичното е бая тежко. Ама от сканата вече бях малко разочарован.
родителско мнение остана. Да, аз кана дето карах аз. Да. Там, дето още първа пък бяхме играли заедно. Да, да, аз кана там. Да, аз кана, често казано, наистина изглеждаше готино, скъпа, всичко те идеи, много яко, но дойде просто един момент, в който просто тя сканя, видях, че на магистралата да, дига 120, но много трудно и вие като по-бързо дигаш. Аз честно казвам, съм по-доволен от всички камиони, които съм карал, но от инвекто не съм, кой знае колко. Я чакай, тук ще отбива в аварийното. Я видя какво стана. Писах, че налично виж, няма да мога да играя на гости съм. Добре. Я бе, какво ми пращат, бе? Нямаш търпение да се върна. Какво? Ардес, какво ми пращат, бе? Защо Ардес ми пращат някаква реклама? Добре. Ардес, найс. И гръзко продължаваме нашето пътешествие. Брат, искам да си правил бърче. Няма да спим, защото ще направя някоя баля. Е, маме, няма да да влязам обаче. Това чувство... А, съм такова. Да, няма да влязам. Е, тук най-много в тунела да влязам. Не, няма да станете. Никой доброволно иска да отпуснете, че... Ще дам газ и... Газ до дупка! По нагоре шето с 80 минути, добре. Ай, влизам. Разгледа да вляза в пътя. А, опрай се. Луна Чемпионс. Кръско, я чакай, че... Вот, я чакай. Стучи. Искам някъде да отбия за едно нещо. Не пахне, ще ме заби. Знаеш ко? Ама ти по-добре, а? Кръско, е тук е ти... Не бе, аз без искам се пуснах да ми заснема на клип това. Я чакай, тук ще трябва да отбия някъде. Тук ще набия просто едни аварийни. Кое ти? Ще кажа, че съм.